На 27 април тази година в днешната Югославска република Македония ще бъдат проведени избори за президент и народни представители. От материала, който е публикуван по всички сръбски вестници в Вардарска Македония, личи, че днешното югославско правителство на Никола Груевски ще бъде преизбрано. Не се знае още колко депутати те ще имат в парламента, но от това, което е написано по всички вестници, нищо няма да се промени в утрешната политика на това правителство. То ще си остане сръбско с югославско присъствие там. Днес в Македония може да кажеш, че си всичко, но едно не можеш да кажеш. Не можеш да кажеш, че си българин, тъй като на теб ще бъде искана смъртта и ще бъдеш отстранен от каквато и работа да имаш. Днес в Македония има повече от 400 хиляди безработни, от които най-голямата част са онези, които имат българско самосъзнание и не са се декларирали. Младото поколение в тази република е напуснало републиката и няма да се връща. Утрешната република на югославянската територия, Македония, тя се остава югославянска. Нямаме Югославия, но имаме югословени най-много в Македония. Те ежедневно плачат за вчерашна Югославия и искат да я правят утре. Правенето на утрешна Югославия не може да стане, тъй като большинството от албанците говорят за една албанска държава, в която ще бъдат те. При парцелирането на тази вчерашна югославска и днешна република, онази част на Македония, която е населена с българи, сигурно ще иска да бъде прикачена към България. Това нещо бе писано и казано по телевизията в Америка от Хенри Кисинджер, един от бившите американски външни министри. Той в своя доклад каза, че след като албанците постигнат своето обединение, тогава и българите, които са большинството в Вардарска Македония, ще искат присъединяване към България. Това нещо бе публикувано през април 1999 година, но никъде не бе представено в Македония, за да не може народа там да знае какво се говори за него. Допускаме, че след изборите на 27 април, българите, които са организирани в Българския културен център и в организацията Радко, ще искат присъствие в бъдещите избори на тази република. Тяхното присъствие ще бъде ограничено от гърците и от сърбите, тъй като за сърбите и гърците е важно Македония да бъде в това положение, в което е, без да се дава свобода на българите там. Интересът е, че и днес сърбите подкрепят сърбомакедонизма. Ако сърбите дигнат ръката от този сърбомакедонизъм, който поддържат изкуствено, тогава републиката престава да съществува. Тя съществува само заради това, че цялата тяхна пропаганда е насочена срещу България. Тази България, без която тази република не може да съществува. Но това ще бъде разглеждано в бъдеще от нашата редакция тук в град Торонто.